И какво става, хора? Аз съм Ерник и в това видео продължаваме поредицата, в която играем с копър инструменти и брони и такива неща, предмети като цяло. Мисля, че това е епизод 4. Да, и мисля в този епизод да гледам да намеря още диаманти и да направя недър портала. Но ще видим дано стане. И да, това искам да направя в днешния епизод. Хора, открихме диаманти. Дано са поне 2, моля 2. Yes! 2 са. Добре, сега дано са повече от 2. Окей. Мисля, че са само 2, обаче. О, повече са. Сега виждаме 4. Така. Много скифи, че намерихме диаманти още. За сега в къщата ми имам 3 и с тия 7. 4, 5. Окей, много съм доволен. 6? Какво? Тук имам много диаманти. За сега 9 диаманта. Окей, аз съм супер доволен. Не мога да кажа нищо. Просто много яко. Окей, мисля да взема тези диаманти и да се връщам в къщата. Да правя там някакви неща. Обаче има един много голям проблем. И то е, че никъде наблизо няма лава пол. Което означава не можем да вземем обсидиан. Което е доста тъпо. Защото не може да се направя недър портал и не може да се направя и enchanting table. И ще трябва да търся лава пол. Да, и това е. И хора, мисля това видео да приключи тук, като измислих кучето се казва Аксел. Да, това измислих. И това беше видеото. Радвам се, че много диаманти намерихме 6 диаманта, вече имаме 9 диаманта, цели 9 диаманта. И надявам се видеото да ви е харесало. Аз бях Ерник и чао!